покупателната сила на 100 долара през годините. 1950 година, ако имаш 100 долара, 1960, 10 години по-късно можеш да купиш неща за 80 долара, същата 100 долара банкнота. 70-та година 61 долара, 80-та година 30 долара. О май год, какъв скок тук, огромна инфлация. 90-та година вече под 20 долара можеш да си позволиш да закупиш от това, което можеш да си закупиш през 1950-та година. За 40 години демек долара загубва 80% от стоеността си. Днеска, 2021 година, 8,7%. Значи долара за 70 години е загубил 91% от покупателната си сила.